Има наляво и надясно. Добре, извинявайте. Здравейте, здравейте. Днес ще говоря на български, въпреки че виждате как съм далеко от днешната тема. И ще разберете защо. Тъй като предполагам, част от вас може да не ме познавате. Казвам се Натаниел Стефанов, известен също така като НАТО, от СЕП 2011. И тъй като предполагам днес всички сте били на СЕП 2011, ще ви кажа малко информация за себе си. На първо място на 25 години съм, гордо роден в град София, израснал в квартал Младост 3 в покрайните на София, роден в семейството на музиканти и от баща джазмен и майка класик, аз се извъдих пропаднал рокаджия. От тази гледна точка предполагам, може би сте чували за групата Глобален минимум. За която скромно мога да кажа, че доскоро като се чуеше името на тази група, се свърши с моя името. Кой тук е от СЕП 2012? Така, предполагам познавате Калина. До миналата година тя беше певица от групата на НАТО. От сега нататъка аз съм барабаниста в групата на Калина и тя е възсветлината на прожекторите, докато аз съм някъде назад. Но да предположим, че за мен славата не е чак толкова важна, колкото е музиката. Както разбрахте, за мен музиката е жизненно важна част от моя живот. Това е причината в момента даже да имаме музика, която може да увеличим. Можеш ти, можеш. Да, аз ще на... Да. Така че това е причината, общо взето покрай мен да има много музика. Какво направих? Извинявайте. Стигнахме до музиката. Освен това може да видите да си карам колелото из цяла София, да играя в футбол. Това напоследък ми остава малко време. Обичам много да ходя по планини, да пътувам и да се занимавам с деца. Защо ви казвам всичко това? Защото това ще ви помогне да ви разкажа малко повече за това, за което ще говоря. Още малко информация за себе си. Завършил съм математическа гимназия, което означава, че много се занимавам с числа. Завършил съм стопанско управление, т.е. съм от групата на икономистите в Able. Работил съм какво ли не, къде ли не. В момента се занимавам с стратегическия маркетинг в фирмата Hilti, която е известна със своите картачи и други консумативи за строителната техника. И сега ще се чуете, може би, защо ни ги обяснявам всички тези неща. И когато ме поканиха, първо искам да благодаря много на него за това, че ме поканиха. Много време чуех се за какво да ви говоря. Тук е важно да направя важно уточнение, че съм доста хаотичен. Искам да кажа много неща за малкото време, което имам, така че ще ви помоля за разбиране. Ако имате, може да ме прекъсвате по всяко време, въпреки че няма да ви обяснявам никакви кой знае какви теории, така че но все пак чувствайте се добре дошли да ме прекъсвате. Тоест, за днеска си мислех дали да говоря за какво представлява да се занимаваш с стратегически маркетинг в една голяма мултинационална компания, което обаче счетох, че ще бъде доста скучно, защото 90% от времето са екселски шитове, които предполагам и вие се занимавате с тях. След това си помислих дали да не говоря за дипломната работа, която направих, която беше в сферата на социалния маркетинг, която нарекох доброволчество за всеки. Но счетох, че тя е твърде детайлна, няма да мога за 15 минути да ви разкажа това, което представлява тя. Не сме ще идея доброволчеството само така. Само окей, да. Така че чисти празници всички доброволци. Окей. Така, прекрасно. И след това си мисля да ви говоря за социални дейности, защото всички малко и много се занимаваме с това, но считам, че има доста по-добри специалисти от мен в това и всъщност, като се замисля, не съм специалист в никоя конкретна сфера. И затова реших да ви говоря за идващия празник. Нарекох темата си коледна история, тъй като
коледна история също. Кой че е коледна история от Чарлз Дикенс? Да се ориентирам. Добре, някой не е гледал поне филмчето или детско. Точно. Да, Чичо Скруч преди това, да. Общото ще ви разказвам за Рождество, нали? Като говоря за Коледа, не си представите Дядо Мраз, който свири на китара, нали? Сега, преди това обаче, ми е интересно, бих искал да разбера за вас какво представлява празник, защото си много чуете за мен какво, но ми е интересно кой как си го представя. И по-скоро какво означава лично за всеки един от нас. Събиране с семейство. Време за равносметка. Нали всички чувате? Равносметка, добре? Той винаги сме на минус. Време за много... Бабен и гол. Време за вълшебство е Коледа. Преяждане. Да, приятно. Да, то са, нали? Стига с фастът и така нататък. На фона на този слайд много интересни неща. Да, мен по-скоро идеята ми е за какво е и за какво не е. Защото за различните хора е различно нещо. Аз примерно, едно от любимите ми неща, предполагам много от вас ще се препознаете в следните слайдове. Много обичам цялата атмосфера, която се случва по празниците. Свещи навсякъде, музика прекрасна, много вкусна храна, сладкиши, които някои хора правят вкъщи, други не правят, но все пак ги има. Коледната елха с многото подаръци под нея и Дядо Мраз, който тук вярва в Дядо Мраз. Добре, има хора, които детското в тях ги е напуснал. Аз съм снимки с него. Тук говорим и Дядо Коледа. Дядо Мраз, Дядо Коледа, има ли значение? Да. Едно с другото не е. Много години на Коледа. При мен идва, че правя. Добре, нека да го наречем наобщо добрия старец. Така става. Като казах добрия старец, имам един приятел, като го питаш, нали, дали вярва в Дядо Коледа, той казва, дали вярвам в добрия старец? Да, живее на село с баба ми. Общото аз мога да кажа, че аз имам това разбиране за Дядо Мраз или Дядо, няма значение. Така, обичам подаръците и пеенето на коледни песни и коледуването. Това е нещо, което много обичам да правя на всяка бъдни вечер, да ходя с мои приятели да коледуваме. Обичам да бъда със семейството си, някой спомена, може би това е едно от малкото време в годината, където можеш да се съберем заедно и да правим нещо заедно, наистина целта, да не бързаме за никъде. И разбира се, Рождествения дух винаги, как да ви кажа, мога да седя, в момента ще ми е приятно просто да слушам музика и така да седя. На свещи да не прави нищо. И ми е достатъчно. Но, тъй като разполагам с ограничено време, продължаваме и да. Да, казахме, че разполагам с ограничено време, затова продължаваме по същество. Много важен момент, може би някои от вас знаят, други не знаят, но когато бях на 6 години, прекарах една година в САЩ и това, което беше характерно, че там прекарах колкото е бил на Коледа в САЩ. Някой може да ми сподели впечатление. Ели, ще ни кажеш ли каква е разликата между празника там и тук? Нямат за Коледа, нали? Да. Кухнята. Няма я. Там е буйка. Мисля, че има малко повече подаръци от нас. Нещо, което е много характерно, поне според мен, е за страшно консуматорство, което се случва в Коледа. Там просто е за бизнес. В смисъл, ако искате да ставате предприемачи в Америка, Рождество е много правилно време. И във връзка с това, Съжалявам. Ние да си припомним. Да, това ще говорихме до сега. Така. В историята, коледна история на Чарлз Дикенс се разказва някъде средата на 19 век за как се празнували празника тогава. И главната роля е Скруч. Тоест, когато си казвате Скруч, не си представите Чичо Скруч от патешки истории. Тоест, защото това е много богат и скъперник, в смисъл голям скъперник и не дава пари за нищо и за никого. В този ред на мисли, другата историята е беден човек, който чето дете е болно. И най-общо, мисля, историята за духа на Коледа, как, мисля, няма да ви разказвам, прочетете си я, но това, което искам да кажа е, че
За съжаление, празника си изместил фокуса. И от това да бъдем със семейство и да бъдем щедри, да бъдем добри, ние сме се много често забързани в нашето ежедневие, аз не мога да кажа за себе си. Обръщаме внимание на разни други неща. За какво в крайна сметка е празника? Поне за мен. Това е частта Back to the Roots. Става дума за една звезда. Трима мъдри мъже от далечна страна в търсене на тази звезда. Едно малко бебе в една ясла с много животни, овчари и всички те си правят джамбуре. Или казвам днешен език, купон събрали са се и празнуват. Добре, за какво? Мисъл, кой е нормалник ще празнува празник? Мисъл, ражда се дете някъде, който никой не го познава. Причината е, че в този момент се е родил Спасителя на света. Божият син Исус Христос. В този момент ми е много интересно, каква асоциация има във всеки един от вас тази личност? Доброта. Добре, доброта, Спасител. Надежда. Добре, още? Добре, какъв е смисъл? За какво ни е надежда? Смисъл, преди да бъде той. Каква е разликата? Как може? Как да знаеш? Спасител на себе си. Добре, искам да чуя някоя критика. Кой не харесва Христос? Защото? Ами аз не, че не харесвам Христос, просто попитах каква е асоциацията и когато каза, че е Спасителя, аз реших, че смисъл, за мен никога не е асоциацията, че някой друг е Спасителя. За мен хората сами са си спасители. Сами са си спасители, да. Аз няма да навлизам много в духовна, доктринална, религиозна тематика, обаче много ми харесва Клайв Стейплс Луис. Знаете ли кой е? Хрониките на Нарния, чували ли сте? Той има една много интересна трилема, в която общо взето нищо няма да се видя напиша, нали? Добре, представете си. Трилемата е следната. Той заявява, че Христос е трите L на английски. Lunatic, Liar или Lord. Което обяснява, че защото ако навлезем надълбоко в... цялата идея на Рождество е за неговото идване. Тоест, ако влезем надълбоко в неговите учения, ще видим, че нещата, за които той говори, или са... той твърди, че е Божия син. Ако аз дойда да ви кажа, че съм Божия син, ще ми повярвате ли? Малко, може би. Само че брада. Тоест аз съм в второто пришествие. Но не, в смисъл, нека да говорим в смисъл културно, ще ми повярвате ли, че съм Божия син? Не. То всеки е. Ако кажа, че съм... Моля? Всеки е. Да, това принципно е така, защото всички сме Божии деца, тъй като сме създадени по негов образ и подобие, но в смисъл D, нали, с голямото The, Son of God. Ще ми повярвате ли? Няма да ти. Тоест, това е едната. Няма да ти обърнем внимание. Другата да е лунатик, защото това, което обяснява е, поне за мен е революционно в цялата човешка история. И последната възможност е да е наистина Божий син и Господ. Тоест, по тази гледна точка, аз лично се считам последното за вярно. Ако може да продължаваме, нали? Ако някой има някакви въпроси, после може да обсъждаме. Тоест, той е дошъл на тази земя с една мисия. И това, което е най-хубавото, е, че той променя цялата история. И общото цялата история започва от него и свършва с него. Така, сега вие ще ми кажете, защо да му се не знае, ни занимаваш с това. Кой е наясно какво означава UEFM? Това е един принцип от маркетинга, който гласи What's in it for me. Тези, които сте чели How to talk so that people listen, там се говори за това нещо. Или т.е. Тоест, за какво и пее радиото? Значи, напълно съм наясно, че живеем в, както обичам да кажа, в постмодернизъм, където всеки си вярва в всичко. И т.е. това, което ще ви кажа, не искам да ви убедя в нищо, просто искам да ви кажа една позабравена истина, на която за голямо съжаление напоследък не се обръща внимание и не се говори. Тоест, за това сме си имаме A Christmas Agenda. Най-общо мога да разделя посланията на Христос и неговата дейност на социални, ние като сме част от Его, трябва да знаем за какво става дума, като лидерски и животоспасяващи. И се надявам всеки да може да вземе нещо малко за себе си и да го приложи в своя живот.
Започваме с социалната част. До следващия ми въпрос, аз много обичам да задавам въпроси. Кой от вас някога е отварял Библията или Евангелията, да кажем? Не. Това доста наясно. Това, което лично, както казахте, Христос е свързан с доброта. Това, което на мен лично ми дава... Защото много хора са ме питали, добре, що имаш толкова много енергия, какво ти дава сила? Това е което ми дава сила. Тъй като Христос говори за надежда, говори за това да се обичаме един друг, дал ни пример как да го правим, говори за това как да се грижим за сираците и дойде и го направи на практика. Сега, защо имаме подаръци? Също много ми харесва това, че ако не беше дошъл Христос, на Рождество нямаше да си подаряме подаръци и поради тази причина искам да ви направя по един малък подарък на всеки. Ви виждате свещниците, които са около вас. Ще ви помоля, ще се радвам, ако всеки вземе по един свещник. Като обаче искам това да бъде символичен свещник. Нека в смисъл, ако искате, може да не го направите, но ще се радвам много. Защото по Рождество всеки мисли да прави добро. Направете добро на някой забравен човек. Било то на някой, който роби в кофите за буклук, купете му хляб или го нахранете, или отидете в някой дом за възрастни хора или сираци, където всички са отритнати. Просто направете някой за нещо, който е отритнат и забравен. Ще съм много... Според мен това е един добър начин да направим промяна в нашето общество. Приведем му. Оттам нататък, това ще го изпусна. От лидерска гледна точка, за мен той е перфектният учител. Аз, тъй като съм се занимавал с много, се опитвам да взема от хора, които ме вдъхновяват нещо от тук и там. Допълнително, за мен той е първият човек, който говори за инвестиции. За това нещо може да си поговорим след това в въпросите, ако имате въпрос, за мениджмънт и инвестиции. И в този ред на мисли, първият учебник по мениджмънт и инвестиции е Библията. Там са първите теории. И другото нещо е, че като лидери, според мен, ние сме едно общество от лидери. Но как може смисъл, как да бъдеш водач, когато има още 20 водачи, нали? Много вожд, малко индианец. Това ти фаш. Нека просто да се научим, когато видим, нали, това, което е характерно малко за нас българите, е, че когато видим някой по-напред от нас, ви знаете за казана фата. Вярвам, че тук не е така, но може би във всеки един от нас малко има тази тенденция. И много интересен цитат, който разбрах наскоро, ще го прочета на английски. The greatest use of life is to spend for something that will outlast it. В този ред на мисли считам, че живота на Христос бе точно така изживян и много бих се радвал, ако моят живот с нещата, които аз правя, също изглежда по този начин. И сега на последно място ще завърша с една история за едно младо семейство, което, нали, момче среща момиче, влюбват се, сватба, всичко точно и след което момичето забременява. Обаче в третия месец така се случва, че бащата на детето я заразява с грип и тя влиза в болница. И в болницата всичко в началото наред, докато един ден докторите наказват така и така, имаме проблем, детето няма сърдечна дейност. И чакали да се стабилизира, да се оправи първи ден, втори ден, на третия ден. Лекарите казали така и така, трябва да абортираме бебето, защото иначе има опасност за вас да умрете. Жената обаче била много, как да кажа, никой не може да й казва какво да прави. Тя казва, аз искам това дете. И тя казва, ще родите друго, нали, защо това? И тя, не, аз искам това дете и го искам сега. Подписала. И така, трети ден, четвърти ден, бебето продължава да няма сърдечна дейност, нали, това се проверява на видеозон. И през това време бащата има пари, обаче, както знаете, в този случай парите не помагат. И единственото нещо, за което се сетил, бил чувал, че съществува Господ, който помага в случай. И самият човек не бил много вярващ, обаче почнал да се моли, това му била единствената надежда. И така, в 6-ти ден, 7-ти ден, 8-ти ден, 9-ти ден. На 9-тия ден докторът пак гледа детето на видеозон и докторът казва, чудо, детето има сърдечна дейност. Точно какво искам да кажа с това? По Рождество се случват чудеса и не само тогава. Въпросното дете в момента седи пред вас. И това може би... Благодаря в случая, аз нямам никаква заслуга, просто мога да благодаря на Господ, който е направил това за мен. В този ред на мисли идва въпроса за призванието на човек.
аз вярвам, че всеки един от нас има призвание, което трябва да изпълни. И, мисля, виждате, всъщност историята е много лична. Затова, аз не знам дали някой от вас още съм разказал тази история, но наистина това нещо е, което ме кара да живея по начина, по който живея и да знам, че всяко нещо, което правя, мисля, този живот ми е бил подарен, следователно бих искал аз да подаря нещо на другите. Да, искам да кажа, че Христос дойде за да възстанови връзката между човек и Бог и не знам дали вярвате, но искам да ви кажа, че знам, че всеки може да вярва в каквото си иска, но ако запомните едно нещо от мен, изобщо, нека да не бъде глобален минимум, дългата ми коса, гривните или куп друг външни други неща, просто знаете, че има Бог, който е някъде и който винаги отговаря на молитви. Просто било то за план А, за план Б, вие си преценявате. И в случая, аз колкото и да ви говоря, вие може да вярвате или може да не вярвате, но ще ви... Представете си, че ви разказвам, че в чантата си имам нещо, което е много сладко и е много вкусно. Какво може да има в чантата си? Сникърс. Сникърс. Добре, други предположения? Меденка. Меденка. Добре. Обаче, ако не ти и не си бръкна в чантата, няма как да се разбере какво имам. Тоест, аз наистина имам нещо сладко в чантата си. Така, и между другото е много вкусно. Това са едни от любимите бомбони. Въпреки аз много нямам сладко. Да речем, че са вкусни. Чувал съм, че са вкусни, обаче не съм ги пробвал. Затова отварям кутията, избирам си, миришам шоколад и започвам сладко-сладко да примляскам. И да ви разказвам колко са яки тия бомбони. Обаче, ако не вземете да ги пробвате, ще останете само с моите приказки за това колко са яки бомбоните. Така че искам да ви насърча да бъдете провокативни, да подходите с недоверие към нещата, които казах и да изпитате за себе си. А сега искам да ви благодаря много за времето, да се почерпите и да ви пожелая весели, рождествени и новогодишни празници.